Значи отиват на лов в гората трима приятели и двама си носили по едно шише ракия, обаче третия забравил ракията вкъщи, обаче много му се пиело и измислил сега една игра как да може да пие. Казал, завързвате ми очите, давате ми едно животно, аз ще позная на колко години и как е убито. И почнали сега те нашите, завързали му очите, дали му един заек, нашия го опипал и казал, заек 5 годишен, заклан с нож. И сипали му една ракия, изпил нашия една ракия. Дават му второ животно, пипа нашия, лисица, рижа, 7 годишна, убита с 15 калибър. Сипват му още едно и така до края на играта. И става понеделник, събират се жените на тримата приятели да пият кафе и почват да обясняват. Абе, моя сега отиде на лов с една бутилка ракия и обаче се върна трезвен. Втората обяснява, моя също отиде на лов с една бутилка ракия и той също се върна трезвен. И третата сега, абе тук нашия си забрави ракията вкъщи, обаче се върна ужасно пиян. Просто нямам думи. Лежи цяла нощ, пипаме между краката и бълнува. Таралеж, 42 годишен, съсякан с брадва през гърба.